С колони, да. Бе, айде давай, както Ами, вчерашния за футбол. първа, значи ще направо и на юг, нали, от Да, тия малките наляво, сгради, наляво, дето на... влизаш оти наляво. Наляво. Аре, вече по чертичката стигаш до... Бягаш, Да, по да. чертички. Бягам, нали, насами наляво вече от тази точка, продължавам направо. И след това тук завивам надясно. И тук като бягам, нали, мога да видя вече къде ми е и втора точка, за да знам след това на къде да бягам. Добре. И тук покрай сградите, нали, взимам трета точка на гъла на първата сграда. Чакай сега, на откъде минаваш на сградите? От дясно. От тук. Другата страна. Да, да, после се връща за и след това се връщам за втора, защото аз вече знам къде е. Трета, да. И трета съответно също. Да. Четвърта ми се пада, да. Първа вече, аз съм е минал. И за пета тук продължавам направо. Да, нагоре. И пря първата ограда, след това минавам стълбите и на втората ограда заемам веднага в дясно. И тук е... има стълби. Добре. Да. И след това вдясно покрай оградата и виждам пета точка. След това като гледам тая ограда няма да може да се пресече, бих се върнал назад. И вече назад минавам пак стълбите и тук покрай къщите и стига... Не, от друга, от горната страна. Елена, от горната страна. И оттам вече до шеста точка. Точка с това първата е, знам къде е надолу. И за осма точка, както гледам, може да се излезе от надясно по правата, защото има отбуло такова тунел, че. Тук ли? Чай, не ти виждам мишката, де оти ли? Не, не, на... напреде. И сега вдясно, да. Тук? А, има тунел, че за съответната страна и кой не стълбичка се качвам нагоре. Добре. Да. Седма, да, тя пак ми е първа, връщам се по обратния път до първа точка. Не. Да, осма, девета. Аз се обърках, обърках се, да. Девета, да, тя е ясна точката покрай това. Покрай сградата. И вече мога да мина напред от девета, пак в това като коридорче нещо изглежда, че е. В коридора до десета точка. 10-та, 11-та, продължавам надолу покрай алията. Миш, не славиш ли чашка? И след това стигам сградите, дето... не сградите, но храстите, които правят перпендикулярен ъгъл на другите храсти, те би трябвало да ме спрат. И влизам надолу. Бягаш там и гледаш синето язовирче, синето басейнче. Басейнче, да. Да, бягаш, гледаш за... ето този воден обект. Няма друг воден обект там. И за 12-та сега виждам, да, май той е от на юг, който е варианта е по-бърз. И бих минал там от него по стълбите. И до 12-тато. След като и 13-та. Направо може да се мине пак. То е очевидно, да. Къде ще се мине? И 14-та пак... Ето е 14. Да. Да, да, видях и видях. И след това през тренайър по този път и от пътя покрай вече петата ми точка през 14. А тук не е ли по-добре? А, не, ти си отгоре на тунела. Той е затворено там, не може да мине. Да. И това е. Чувам ли се? Да, чуваш се. А. Добре, Жодо, микрофона ми на компютъра нещо. И все добре си чуваш. Спря. Добре. Ми това е. Така, Кобрат, тук нещо ще правим ли или да зареждам друго?